Хората обикновено ме питат защо винаги съм в планината. Какво толкова специално има в нея? Ще се уморя ли някога от тези прекрасни места? Честно казано, не мисля. Не мисля, че имам отговор за това, защото тези места могат да говорят, без да кажат и дума, и предизвикват чувства, които е трудно да се опишат. Тези места ме карат да се чувствам малък. Карат ме да осъзная кое наистина е важно в живота и кое не. И вместо да говоря още и още и още, позволете ми да ви покажа една частица от това, което преживявам. Йоу, приятели! Тук сме! Градоспад! Стартираме от тук. От тук и право надолу в посока Велинград ще минем през доста места. Началото на април сме се облякли като началото на декември. Да покажем нещо хубаво. Язовир Доспад в частта му до град Сърница. Обикаляме по цялата дължина на язовира, който е дълъг горе-долу 18 км. Тръгваме към Широка поляна. Тръгваме към Широка поляна, за да направим още малко снимки там. Малко по-рано хвърлихме дрона и тук хвърлихме дрона, но вятъра ни спря. Все пак не всичко на всяка цена. Опитваме се да бъдем предпазливи. Язовир Широка поляна. Помежду другото, ловното стопанство там, сградата, може да почивате в нея. Може да си почивате в нея. И сега ще направим едни бързи снимки на Широка поляна, на язовира, който в момента е източен. Много е приятно, много е красиво, вижте, отзад. Метка, вади дрона. Саша, метнем дрона. Мето, ела тука. Все пак сме back to back. Какво ще направим? Ще метнем дрона. Метнем дрончето, заснемаме красотата, заснемаме замръзналото езеро. Замръзналото езеро, като замръзналото град. Все едно, приказките. In the overgrowth, under the tallest trees, that's where I always felt protected. With a branch in hand, and you next to me, knew what we manifested. I call for you now, in the forest around, when the whole world is falling.
кафе, аперитив, ловна среща. Ще се отбием за секунда тук, за да видим. Запознаваме се с хората и така нужното гостоприемство. Здравейте, добър ден! Добър ден! Добър ден, приятно ми е! Това е колегата, той снима. Да. Венци, Венци. Ние снимаме. Аз съм Венци, приятно ми е. Аз съм Мелика. Господин, приятно ми е. Венци. За първи път виждам това нещо. Рисунка. Как да го определя това? Керамида. Рисунка, да. Рисунка върху керамида. Сега ще обърна, за да видите. Методи ще ми асистира. Ще го вземе в ръце. Ето, той си и рой в телефона. Е. Методи, вземи го в ръце, да го покажем на хората. Внимателно. Леко, бавно, внимателно, да. Много автентично. Я го обърни. И да знаете, няма нищо по-красиво, нищо по-хубаво и нищо по-приятно, когато си в Балканя. И си при приятели. Живия огън. Не климатик, не конвектор, не ток, а жив огън. Подръж малко, поговори на хората. Мога да обобща, че цялата тази храна, всичко, което е свързано с българския бит и култура, се намира точно на това място, заедно с гледката на язовира, която е просто невероятна. И разбира се, да не забравяме това място, което бяхме току-що ядахме, наистина отдавна не съм ял толкова вкусни кебапчета и кюфтета, и толкова вкусни традиционно направени картофи. И картофите, картофите бяха, не са Макдоналдс, да знаете. Не са, да. Бяха родопски картофи, които може да срещнете много, много рядко някъде в града. Здравейте, приятели, отново. В момента сме на голям беглик. Днеска минахме покрай него. Снимахме малко. Сега се връщаме. Утре пак ще минем от тук, защото трябва да отидем до Дженевра и Тошковчарка. Добре, че Рени да каже, защото вен, че аз трябва да си ги запиша на едно лище. Но тя е подготвения човек в случая. Пътеводител. Нашия пътеводител, нашата пътеводна светлина. Благодаря. Защото сега някакво се лъжим с Мето, сме съвсем по-скоро, така в кавички би го сложил, планинари и не сме много в час. Има време. Разчитаме, да, има време. Разчитаме повече на така наречения интернет туризъм. Гледаме в интернет различни групи, сайтове, така нататък, къде да отидем и какво да направим, но не е също като да бъдем с човек, който отишъл там и знае какво представлява, знае къде да ни заведе, примерно, нали, така нататък. Трябва да се върнем на важното. На голям беглик сме, точно на стената. Ето я стената. Ето я стената. Както виждате, времето вънка е уникално. Свали малко джама, че замъглява. Ето. Времето вънка, обаче вижте каква красота. Все едно съм в Аляска. И имаме някои логични преминавания. Да, да. И преминахме тук през, не знам, би го определил като някакъв катарзис, може би. Не знам как да го определя. Да. Дъжд, слънце, да, дъжд, слънце, топлина. Вятър. Бяхме леко облечени, сега сме с якитата, вятър. Чакам да падне градушка,
да падне сняг. Не сме поръчали. Не знам, може и до вечера много ще паднат. Може и правителството падне, знам ли. Да. Всичко пада в днешно време. И много е пресилка, между другото. Свалям джема да ви покажа. Чакайте да ви... Вижте само за какво говорим. Още има сняг на 2 април, приятели. Още има сняг. Леле. Ето, купете си ветробрани от Best Auto, защото вижте какво се случва. Сваляш джама и гледайте. Капане, капане, вода вътре. Нали работя в Best Auto? Не съм и спонсори. Те Best Auto не съм и спонсори, защото аз там работя, но с оглед на тия неща мога да кажа. Купете си ветробрани, ако имате за вашия автомобил, ако се предлагат. Аз съм с ветробрани на моят автомобил. Купето да ти се пълни с вода за 3 секунди. Ние с движението напред, включваме се малко по-късно. Здравейте, приятели! Неделя е, прекрасен ден. Ние не сме много за снимки, обаче в интерес на истината снимки ще има и днес. В момента зареждаме гъщица на една бензиностанция и пътуваме към Циговчарк, Тошковчарк и Широки поляни. Не знам точно, на доста места ще бъдем. Само да ви покажа гарата по Велинград. Гарата по Велинград. Супер е. Няма да ви лъжа, Балкана си е Балкан. Където да погледнеш, Балкана си е Балкан и си е екстра. Така, уважаеми дами и господа, само в България може да видите това или някоя друга бананова република. Просто всичко е точно. Е така. Това като мексиканците, човек. Ние там имаме в филмите наркокартелите, къде ги дават екшена. Е, те завиват. Та така. В България мога видим всичко. Бити култура, каквито искаш. Спираме за малко, да покажем някои неща, но преди това Рени ще се включи да обясни, това е местност Картела и Рени ще обясни какво представлява тази местност. Това е част от държавно ловно стопанство, което е изобилства с различни видове животни. Едно от хубавите стопанства на голяма територия и защитени местности, така че ще ви бъде интересно. Помежду другото, чакайте, вънка духа и за това го направих вътре. Сега ще ви покажа някои неща. Але, кабел. Кабела на таблета. Але, как духа. Не знам дали чувате, ама тук все още има сняг. Април месец сняг има. Нека да го покажем снега. Сняг диска, човек. А, да не забравим. Днеска съм с другите, кецове. Ветка, снимай кецовете. Последният писък на модата. Последният писък на модата, тренда. Екстравагантност, стил. Много се тренали се по токарите с чисто моите кецове. И вижте каква красота. А тук мога да нагазиш много. А, аз взех да затъвам тук. Тук взех да затъвам. Бая си е... Бая си е. Ето това е. Виж какво пише, военни клубове, военно почивно дело, Картела.
Току-що подминахме едни вежливи господа полицаи, които ни опътиха, и те са на място, което е активно от към хора и пълно с, може би, евентуални престъпления. Вероятно, тук има единството престъпление, което можеш да направиш тук, е да се почувстваш свободен. Тапа на страна, майтапа на страна, потуваме към Тошков чарк. По думите на господата полицаи, имаме около 1,5 км. Движим се бавно. Наземна райска българска красота. Божествена е, да. Няма да говоря, че това ми извисява, че нещо ми прави на чакрите, защото не съм по тази част с чакрите. Няма да се опише с думи това. Това не мога да се опише с думи. Това трябва да го усетите. Това трябва да го усетите. Не да усетите някакви енергии и такива неща, а просто да дойдете и да възприятията да се включат. Да се включат зрение, слух, обоняние, всичко. Оф, какъв офроуд. Леко-леко тук на първо. Бам! Добре сме с джипа. 4x4. Ей, кючека 4x4 да измислим. 1000 пъти, да. Включваме се малко по-късно. Hello. Да се оплачим, да се оплачим. Отивахме до... Не. Отивахме до Тошков чарк и ни върнаха. За съжаление, показа малко се. Плана се промени, защото мислехме да покажем и тази красота природна, с човешка намеса, така ще го определя, Тошков чарк, но в момента, в който видях, че има преливник на стената, предположих, че ще има проблем. И наистина, проблем има. Това е поредния стратегически обект, който не можем да заснемем без нужните разрешителни, които ние сме малко неподготвени в момента, но за следващия път ще сме по-подготвени. И Тошков чарк, 16 км в двете посоки общо и около 2 часа. Пътя е кофти, не е за лек автомобил, за високо проходим автомобил е. Ние се справяме добре с нашия високо проходим автомобил, но Тошков чарк красиво е, но не можахме да снимаме. Обещавам, че лятото ще го направим. 1 км след Тошков чарк имам право да вдигна дрон и да снимам Тошков чарк от високо. Поне това разбрах и ще го направя, защото стената от една страна е, стратегически обект не може да се заснема, от друга страна помпата, която е в другия му край, също не може, някъде там също, където би трябвало да може да се заснема, е развъдник за риби ли беше? Да. Развъдника, и там нямам право да снимам, и в случая целият Тошков чарк, така отблизо не мога да снимам, но добрата новина е, че отиваме към малък беглик и към голям беглик. Там ще направим едни снимки така лекичко, защото и там са обекти с същия статут, с ограничение в снимането, но ние ще направим най-обикновени кадри, такива, които ще са безобидни. Ние не желаем да снимаме нито стената, нито нещо подобно, което искаме просто да... Абе, искаме да рекламираме България, хора! Здравейте, приятели! Отново сме с Рени, с Метката. Метка? Да.
Здравейте, аз стоим на водното колело. И естествено, моя милост, намираме се на язовир Батак. Както каза Рени преди малко, морето на Родопите. Четвърто по големина в България. Уникално. Леко вали дъжд. Това, което може да кажем специално за това прекрасно място е, че преди малко го гледах, обръщам камерата само за секунда. Тук го гледах сиво, а там го гледах синьо. Така или иначе, утре продължаваме с снимките и се надяваме времето да е хубаво, защото погледнете какво време се задава от към доспад. Имам няколко проекта, които съм оставил. Трябва да ги приключи тях през тази седмица. Не съм забравил от всички вас, които чакате своите сторита, които чакате своите клипове, които чакате своите реклами. Има дъга, да. Сега ще опитаме да хванем дъгата. Вижте. Здравейте, приятели, отново малко подухва, но въпреки всичко, открихме чудно и прекрасно място, което дава дори велосипеди под наем. Табелката ето я. Велосипеди под наем. Малко наобратно се вижда, но аз ви казвам какво е. Уникално е. В гората красиво. На Цигов чарк. На място, което не съм бил. Фемили хотел.
La Casa. Това е Ангел, а това е Станислава. Както казах малко по-рано, как би го нарекал това? Вилен комплекс ли е? Къщи за гости, с фемили хотел, Ла Каса, мисля, че така да, беше. Да, така Ла Каса. Нали, знаеш ли хотел какво е? Да, къща. Да, испански е къща, да. Къщата, нали? Да. Къщата, италиански, испански, те там, румънските езици. Да. Включваме се само така малко повече информация, все пак популяризираме хубавите места на България. Както казах по-рано, познай България, за да обикнеш впечатленията, специално от тук. Специално от мен, много ми хареса мястото, много е спокойно, много е приятно, времето е уникално, въздух е чист и наслаждавам се на природата. Малко не е да следва. За мястото или за хотела като цяло? Мястото да, много е спокойно, хотела е много чист, много е подредено, всичко е с много добро качество. А бихте ли препоръчали? Да, вече ние вече го препоръчахме, да, и на моите, на неговото семейство и на нашите приятели. Не, приятели чуват. Хората препоръчват, все пак, пак казвам, не е монетизирано, не е реклама, просто снимаме красивите места на България. И днес сме тук, днес, сега сме тук, след малко отиваме към Тошковчарки, къде още отиваме? Широка поляна, голям малък беглик, да, отиваме там, където вчера казах, че ми е... Помежду другото, вчера с един мой... Включвам така една скоба с един от диджеите на The Place, дискотеката в Велинград, тъй като му бях гост с нощи, почивах от тях. Стигнахме до заключението, когато показах му едно клипче, където казвам, нали, прилича на Аляска за голям беглик, и той каза, беглик ми е Аляска. И обещавам, че го сложа в хаштаг, точно тук отдолу го напише, беглик ми е Аляска. Защото беше наистина пресилно. Не знам ли сте ходили нагоре? Не, ние сега смятаме да отидем към Снежанка, пещерата. Помежду другото, да, правилен избор, обаче облъчете се. Да, да, имам го предупредил. Това е, аз съм бил два пъти. Пещерата Снежанка, ще направим клип и за нея, помежду другото, защото когато съм ходил не съм правил такъв клип. Пещерата Снежанка се намира малко над пещера, излизайки от пещера посока Батак. В случай от Сиговчарк слизаме надолу, след Батак и преди пещера Снежанка, една от най-красивите пещери в България и има какво се види. Значи задължително трябва да дойдете, да опитате място, да видите колко е приятно, спокойно и особено лятото съм сигурен, че има развлечения, както видяхме в хотела, има предлагат конна езда, има велосипеди под наем, се обикаля, също има и стрелба с лъкове. А лятото май, има и джетове. Да, има и джетове, има и забавления в езерото. И с лодки може да се много, ще е сигурно много забавно и да. Мислим пак да дойдем. Сигурно го препоръчваме, да. Препоръчате го. А сега един въпрос, малко личен. От колко време сте заедно? Една година. Една година. Вау. Нещо време да изкара някой една година. Това е чудо. Така е. И така. Now or never, and I know you
господа, добре дошли в България! See you now.